10 бизнес лидери основаха първата българо-чешка търговска камара у нас. Това се случи на специално събитие в посолството на Република Чехия в България в присъствието на Мартин Дворжак, министър по европейските въпроси на Чехия и негово превъзходителство Мирослав Томан, посланник на Чехия в България. Начело на новата организация застава известният български пиар-експерт Максим Бехар в ролята на председател, а заместник-председател ще бъде Георги Петков, председател на борда на директорите на водещата компания с чешки корени BTL Industries. Повече за новата камара и за българо-чешките икономически отношения ще ни разкаже Максим Бехар. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Добър ден, благодаря за поканата и много се радвам, че точно в Bloomberg имам удоволствието да представя новата камара, моя мечта от над 20 години. Какво подтикна нейното създаване и защо точно сега? Изглежда ми закъсняло. Бих очаквала от години да имаме такава камера. Аз също бих очаквал. Много пъти през годините се срещах с различни посланници, с бизнесмени от Чехия и винаги им казвах, дайте да направим нещо така, че да можем да се събираме, може да е камера, може да е бизнес клуб, може да е, както и да го наречем, асоциация, организация, да се събираме един път на няколко месеца и да промотираме чешкия бизнес в България и да промотираме Чехия пред българския бизнес. И никога до сега не се случваше. И преди 2-3 седмици имах среща с господин посланник Тома и в един момент аз му разказах за всички тези неща и той ми каза, се обърне и ми каза, Макс, защо не го направиш? И тогава ми спомена, пристига министъра по европейските въпроси, господин Дворжак. Обаче той идва след 2 седмици. Аз съм сигурен, че това нещо не може да се случи след 2 седмици. Обаче ако другата пролет, аз казах, чакай малко. Ще стане до 2 седмици. Ще събереме хора. Не е чак толкова сложно. Аз през тези 20-25 години съм основал поне 4-5 различни бизнес организации, асоциации и камари. И така, събрахме се хора, приятели, колеги, които имаме бизнес с Чехия. Аз самия съм завършил в Прага. До неотдавна управлявах една американска компания, Hill & Knowlton, с която ние работим тук в България, управлявах техния офис в Чехия. Имам страхотно отношение, да не кажа любов към Чехия. И основахме камерата миналата седмица. Министър Дворжак присъстваше, господин посланника, много други наши приятели. Сега те първа развиваме програма. До края на ноември съм си сложил като цел в моята програма да направим една добра стратегия, да видим какво ще правим през 2025 година. И много ще се радвам да правим интересни проекти, които да бъдат полезни както за българския, така и за чешкия бизнес. Тези 10 бизнеси са само началото. Какъв е потенциала на тази камера? Колко бизнеси с чешки инвеститори има в България и обратното пък български бизнеси в Чехия? Аз имам 9 нови члена, кандидат членове, които се надявам до края на ноември да ги одобрим, само за тези няколко дни. Само за това, че се чу, че има българо-чешка камера. Предполагам, че капацитета на тази камера ще бъде между 250 и 400 члена, въпреки, че няма чак толкова голями видими бизнеси в България. Имаме Енергопро, без съмнение. Имаме BTV телевизията и ETEL, които са собственост на PPF, голяма чешка групировка. Имаме Троянска сливова, която е собственост на Jelinek, много голяма чешка фирма също. Имаме Corado, радиатори в Стражица. И още 4-5 големи чешки играчи. Имахме ЧЕС, разбира се, в България преди години. Но те са ясни и те ще бъдат активни членове на камерата, аз съм сигурен. По-скоро има бедни 1000-1500 малки бизнеси в България, които търгуват с Чехи. Аз мисля, че те са основния гръбнак на нашата дейност, които продават, купуват. Преди да тръгна към студиото, гледах какви са годишните обороти на бизнес между България и Чехия, Чехия и България. Бизнес, т.е. вноса на стоки от Чехия е малко по-голям, ама малко от този от България към Чехия. И тези обороти се движат около 800 000 евро до 1 милион евро на година, което предполага изключително голяма възможност това да бъде увеличено. Между другото, от 2021 до 2023,
когато са последните данни, оборотите нарастват с около 15-20% на година. Тоест има развитие. И съм сигурен, че ще правим интересни събития. Знаете ли, бизнесът от една страна е много важен. И основната ни цел е нашите членове на камерата да правят бизнес помежду си. Обаче може да правим различни благотворителни събития. Може да правим различни конференции, дискусии. И да мислим как България и Чехия да могат да работят по-добре с хората, които правят бизнес. Тъй като чиновниците, с извинения, с големи кавички, те се сменят. Идват нови правителства, един харесва едно, друг харесва друго. Ами ние хората в бизнеса си оставаме тук. И затова съм сигурен, че ще имаме много интересни събития и 2025 година ще направим летящ старт. В дейностите на камерата посочвате и консултантската дейност. От каква консултация най-много имат нужда бизнесите, които искат да се разраснат от България в Чехия и обратното от Чехия в България? Това го предложиха колеги по време на учредителната сбирка и си мисля, че има основания да предлагаме такива услуги, тъй като когато една чешка компания реши да дойде в България, дали ще инвестира, дали ще продава стоки, дали само ще проучва пазара, тя има нужда от източници, на които да има доверие, източници, които са в бизнеса. И за това при всички случаи ще имаме ресурса. Ако някой се интересува как стои пазара в България, какви са условията, какво е равнището на корупция, как въпросното правителство, примерно сегашно или минали, са гледали на чуждестранните инвестиции, как работи агенцията за инвестиции. Ако тази чешка компания дойде при нас, вероятно ще намери информация за един или два дни, която в други източници или в други времена ще трябва да търси 5-6 месеца. Тъй като ние сме играчите на пазара, ние познаваме пазара, познаваме особеностите на чешкия бизнес, познаваме другите компании от Чехия, които са тук в България, може много лесно да насочим един човек или една компания, която иска да дойде тук. Тези консултантски услуги са безценни. Не съм сигурен, че ще печелим. Това, вероятно, няма да печелим. Тъй като всяка една помощ от наша страна към чешкия бизнес, това е помощ за България, помощ и за Чехия. И това е нашата основна цел. Това е нашето послание. И нашата карма. Да работим за това между България и Чехия, бизнесите и хората да се разбират колкото се може по-добре. Ние имаме вековни връзки на отношения с Чехия. Само дори като вземе и Иречек, който е бил министър в България, чешки министър. Като вземем толкова много чехи, които са идвали в България и са допринасяли за нейното развитие, като вземем толкова много българи, които са развили градинарството в Чехия 30-те години, между Първата и Втората световна война, може би десетки хиляди българи са отишли в Чехия, за да развият градинарството. И знаете ли, че в Чехия има една приказка, такава леко жаргонна, която е работиш като българин, което е положително. Това означава, това е на жаргон е думата, която означава бачкаш като българин, т.е. много здраво работиш. И след като имаме този добър брандинг в Чехия и чешкия бизнес има прекрасен брандинг в България и много добре е позициониран тук, ние сме хората, които трябва да използваме всички тези връзки, да може да ги развием така, че да работят колкото се може по-добре. Какви са специфичните особености на чешкия пазар и на чешките потребители, които българските бизнеси трябва да имат предвид, когато искат да навлязат в Чехия? Първото и най-важното е, че чешкия пазар е пълен. Тоест няма нишите, които има български пазар. Продължавам да твърдя, че 35 години вече, след като имаме свободен пазар в България, все още някой може да дойде тук, чех, поляк, унгарец, французин, бългиец, британец, испанец, може да дойде в България с неголяма сума пари и да намери своята ниша да развива бизнес. В Чехия е точно обратното. Тъй като пазара е много силно развит и не само защото населението на Чехия е доста адекватно на българското и доста сравнимо с българското, просто пазара работи много по-добре. Винаги съм давал пример с Словения. Словения е само 2 милиона души. Обаче пазара работи така, че въобще ние хората от България само гледаме какво се случва в Словения и не може да повярваме. Тоест не е само до население,
до пазарни отношения и до възможности да се прави бизнес вътре в самата държава. Чешкият пазар е много по-наситен, много по-чувствителен на цени, защото след като пазар работи по-добре, т.е. конкуренцията е много по-голяма, не може да се продава на цени, които може да продаваш в, не знам, Турция или Виетнам или в други страни, в които пазарите работят малко по-несигурно. В същото време чехите като нация, като хора на бизнеса са изключително прагматични. Там емоциите отстъпват на заден план, които пък са на преден план в България. И когато разговаряш с чешки бизнес, бизнесмен или с компания, обикновено ние българите се опитваме да играем на емоции, жестикулираме, обясняваме нещо. Те казват, окей, чай малко, успокой се. А колко ще спечелиме? А кога ще спечелиме? Което е много положително качество. И за това смятам, че не е чак толкова трудно да се прави бизнес в Чехия, от българска страна. Обаче трябва да подхождаме с съответното уважение и с съответното разбиране на спецификите на всяка една държава и на всеки един пазар. За Чехия е много лесно да прави бизнес в България, защото ние сме с отворени обятия към всеки един инвеститор в общи линии. Все пак продължаваме да бъдем държавата с най-ниски данъци в Европа. И данък дивиденд 5%, и корпоративния данък 10%, и личния данък, индивидуалния данък на всеки един от нас е 10%. И ние сме петимни, имаме огромното желание да видим колкото се може повече инвестиции в България. И затова, когато разговарям с мои чешки партньори, те ми казват, най-после има търговска камера, другия месец ни чакай в София, искаме да се видим с вашите членове и да поговорим как можем да разширим нашия бизнес в България или да правим нов бизнес. Не ги ли притеснява обаче политическата нестабилност? По-скоро не. Политическата нестабилност ни притеснява нас самите. Защото ние ходим, гласуваме на едни избори, пък след това гласуваме за едни хора, пък виждаме други в парламента, пък виждаме, че не става правителство. Струва ми се, че 2024 година в България правителствата имат все по-малко и по-малко значение за инвестиционния климат. Разбира се, парламентът е важен, защото много от законите, особено законите, които се отнасят до околна среда, до инвестиция, до подобряване на климата, трябва да бъдат леко пипнати или леко променени. И когато един парламент не работи, или когато в един закон трябва да сменят две изречения, има много такива закони, между другото, парламентът казва, къде сега ще смерим едно-две изречения, ние трябва да приемем нов изборен кодекс или трябва да приемем нещо съвсем различно, много, много важно, цял нов закон или да го променим цял закон. Затова работата на парламента, ако е стагнирана, е малко по-притеснително. Иначе, слава Богу, все по-малко и по-малко политиката влияе върху бизнеса в България и това означава, че ние се движиме към пътя на всяка една модерна демокрация, един модерен пазар. Няма как като експерт по комуникации, пиар, бранд и корпоративен имидж да не ви попитам и за най-голямото политическо събитие тази година, изборите в Съединените щати. Какво като комуникационни послания видяхте в кампаниите на двамата кандидати и така каква ефективност от тези кампании бихте извлекли като извод? Беше много интересно. И в същото време беше много еднакво и монотонно, защото и Камала Харис, и познатия ни до болка Доналд Тръмп си следваха своите линии и бяха много точно програмирани с много точни послания. Учудиме кампанията на Тръмп, която беше изключително дисциплинирана, изключително последователна и в същото време съм леко притеснен от посланията, които той изпраща, защото те са много често крайни. Камала Харис като че ли беше малко по-толерантна, малко по-мека, малко по-така с по-интелигентни думи обрисуваше това, което искаше да кажа на своите избиратели. Но най-вече е интересен, защото всичко е на кантар в момента. И утре ще знаем горе-долу резултати по това време. Обаче днес буквално всичко е на кантар и никой не може да прави никакви прогнози. Ама никакви прогнози.
гласа на бизнеса, доколкото слушах много внимателно световни телевизии, Bloomberg и CNBC, CNN, постоянно слушах през последния един месец, имам чувство, че света на бизнеса в Америка като че ли леко клони към подкрепа на Доналд Тръмп. И там аргументите са следните. Те са очевидни аргументите. Ние искаме да вървим с човек, който е правил бизнес. Ама не винаги почтен, ама не винаги точен, ама да, има няколко там присъди, ама нали, малко противоречив. Обаче все пак е бизнес. Защото сигурно на 90% от американците бизнес също е противоречив и също някой някъде по някакъв повод е нарушил малко закончи или нещо е направил, обаче в крайна сметка успял. Бизнес е леко притеснен от Камала Харис, главно поради факта, че тя никога не е правила бизнес и нейните бизнес послания бяха много по-общи и не чак толкова насочени, не чак толкова добре таргетирани, колкото на Доналд Тръмп. Не мога да дам прогноза какъв ще бъде светът при единия и при другия избор. Със сигурност знам, че светът ще бъде променен драстично, да не много драстично, обаче ще бъде променен значително, ако Доналд Тръмп стане президент. И знам, че плюс това има нещо друго. Който и да спечели изборите, другия ще успорва и ще казва, че са купени. Mm-hmm. Това е сигурно от най-ясната и най-точната прогноза в днешния ден, 5 ноември, е, че който и да спечели изборите, другия ще успорва и ще се чувства победител и неговите избиратели, които ще бъдат сигурно 49,5%, те ще се чувстват излъгани. И това може би това е най-голямата беда за Америка в момента. Тази много близка разлика и тези съмнения, че някой може да фалшифицира изборите. Всъщност, ние помним изборите, когато Джордж Буш победи Ал Гор и как тогава бяха оспорени. Много добре помним, че след това Netflix направи филм, в който беше ясно, че всъщност гласовете, които са отишли за Джордж Буш, са били гласове за Ал Гор във Флорида. Обаче Джордж Буш вече беше приключил своя мандат, всичко беше история и този филм донесе много пари на Netflix, обаче не донесе никаква справедливост на американците или на гласоподавателите. Ще видим днес какво ще покажат избирателите, какво ще покажат в крайна сметка резултатите. И се надявам Америка да продължи да бъде лидер на свободния пазар в света. Да показва, че демокрацията, която е много трудна и много противоречива понякога се спъва и пада, обаче пак става, е най-добрият начин да направиш нещо творчески, да направиш нещо иновативно и да продължиш напред. Особено за бизнеса това в момента е супер важно. Въпреки, че в Америка всички виждаме статистика, че бизнесът върви доста добре през последните години. И много повече работни места са открити, и много по-голями обороти. Само като вземете частните компании, като Tesla, като Microsoft и много други, Amazon, там се говори за цифри, които ние само преди 10 години не сме знаели, че съществуват такива цифри. И сега в момента единия има 600 милиарда и то такива лични пари, въобще не говорим за корпоративни. Другия има 900 милиарда. Елон Мъск извади 44 милиарда, за да купи една медия, като Twitter, която преименува и която чак толкова голяма разлика не видяхме. Тоест, там се борави в момента с такива средства, които са свидетелства, че пазарът върви много добре, икономиката върви много добре. И е много важно, който и да спечели изборите, да се опита да направи пазара още по-свободен и да ограничи американското политическо влияние, а да засили американското икономическо влияние върху много от особено развиващите се пазари. Много благодаря, господин Бехар. И аз благодаря. Желая успех на новоучредената камара и тук в Bloomberg да представяме добрите резултати от нея и добрите истории на бизнес. С най-голямо удоволствие на първото събитие ще поканим Bloomberg да бъде с нас.